Ако не може да плащате вноските, се стартира процедура чрез частен съдебен изпълнител. Как мога да се оправя? Тази процедура вече е започнала. И сега какво? На улицата оставаме, така? Всичко ще се оправи. Успокой се. А как може да се провалиш толкова, бе, човек? И това ще мине, Мечо. Всичко минава. Ще се оправят нещата. Да, все се оправят. Имам работа за теб. Да ти помогна. Какво, сирене ли ще правиш? Сирене, кайма, каквото дойде. Ти знаеш какво имам предвид. Запомни, прекарваш през границата. Нелегално. Не спасяваш никого. Един съвет от мене. Стой си вкъщи и не се занимавай с глупости. Ще стане биля. А защо съдилището? Ела. Още едно време гърците са убивали тук. После римляните и турците. Хайде. А българите? Българите. Погледни надолу. Знаеш всичко. Помниш всичко. Се побъркаш така. Затова забравяш. Искам да знам истината. Истината? За какво ти е? Какво ти носи? Това не те засяга.